Чакай само една секунда последно. На тестото. Сега вече смятам да го затварям след малко, за да може да... Ето. То почва да се отделя реално от стената и да се оформя. Сега като го оставим и вече ще почне да се набухва. А програмата пак е тази безглутената? Тя е пак тази, значи тя беше 2,25, нали така беше? 2,25, сега ще значи 10 минути в момента меси. Реално около 15 минути трябва да меси, защото това е стандарта в месенето, после има някъде около 90 минути втасване. Те от 9 няма, оставяме го втори път, ще превтаса втори път. Да, но то не е достатъчно бухнало, то трябва да превтаса, да втаса втори път и тогава вече ще набухне наново и ще почне да го пече. Така е. Затваряме я, за да може да си действа цикъла. Отивам да се измия. Взимам 100 грама, едно към едно, не 100 грама.